Секунда, приятели. Ако сте пуснали този видеоклип, бих искал да ви помоля да останете с мен до края на видеоклипа, понеже в този видеоклип ще разберете за много интересни личности, които съм сигурен, че едва ли сте ги чували. Ще научите за човекът, който е решил за цял живот да мълчи, ще научите за човекът, който си е казал, че няма да се къпе повече, ще научите за човекът, който е претърпял клинична смърт за 1 час и още много интересни личности, приятели. Аз съм Айхан Инфая. Ако в края на видеоклипа решите, че този видеоклип е бил полезен, ценен и информативен, бих ви бил благодарен от сърце и душа за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Желая ви приятно гледане, приятели! С вас е Айхан Инфая и днес ще ви представя мъжът, който не е вземал душ повече от 60 години, мъж, който не яде и не пие нищо от 11 годишна възраст, също така и за човекът, който не спи, но в същото време и не старее. Кайлаш Синг. Кайлаш Синг през 1974 година е приел решение да не се къпе. Той се е надявал, че необичайният му ритуал ще му помогне, за да му се роди син. Той твърди, че се е срещнал с свещеник, който му е гарантирал раждането на син, ако Кайлаш Синг последва неговите съвети, да не се мие и постригва. Днес той все още спазва съветите на свещеника. Дълга прическа, заплетена с скал, дължината на която е 1,82 м. Въпреки това той е станал баща на 7 дъщери. Но Кайлаш все още няма син. Въпреки неуспеха, който го е сполетял, Кайлаш продължава да отказва да взема душ, като уверява, че само раждането на син ще го накара да промени принципите си. Но раждането на син на тези години вече изглежда малко съмнително. Той е на 66 години, а тя на 60. Мъжът се е заклел, че ще се измие само в следващия си живот. Той използва вода само да си изплакне лицето и ръцете си. Вероятно някой от вас би си помислил, че той живее в град с много ниски температури, но не, живее в близост до град Варанаси в Индия. Занимава се с селско стопанство и отглеждане на животни. Лятно време в градът му температурите често достигат до 47 градуса по Целзий. Съпругата му в едно от интервютата е споделила, че е отнело много време, за да свикне с това. Тя твърди, че са пробвали всякакви варианти, за да го принудят да се откаже. Дори жена му го е заплашвала, че няма да спи с него в едно легло. Веднъж членове от семейството му са решили просто да го фърлят в реката, но той е избягал, казвайки, че предпочита да умре, отколкото да вземе душ. Роднините му не са разбирали как той оцелява в горещите летни дни, без да се къпе, при условие, че те са вземали душ по 2 пъти на ден. Кайлаш е твърдял, че се е грижил за личната си хигиена. Той се е пречиствал с огън всяка вечер, пушил марихуана и се е молил на Бог. Също е танцувал около огъня. Бил е сигурен, че това е достатъчно, за да разкара неприятната миризма, но семейството и неговите роднини не са съгласни с това. Аму Хаджи. Следващият човек в класацията е човек, който не се е мил от много дълги години. Представете си човек, на чието лице има огромно количество засъхнала мърсотия. Очите му са почти невидими и миризмата му също се усеща от дълги разстояния. Запознайте се с този старец, Аму Хаджи от Иран. Той не е вземал душ повече от 60 години. Кожата му не изглежда като човешка. Живее в малка тухлена постройка в село Дежге. Пушенето е най-интересната дейност за Аму. Имат нещо общо с Кайлаш. Той взема водопроводни тръби, от които пуши оборски тор. Ако някой го почерпи с цигари, Аму ги пуши на куп. Основната храна за него са труповете на животни, които пече на огън. Все още никой не може да отговори защо този човек живее така. Явно причината се знае само от него. Може би годините, които е преживял, са оставили отпечатък върху настоящият му начин на живот, но нека не го съдим. Все пак той също е човек и води много примитивен начин на живот. Той прекарва по-голямата част от времето си без да се движи. Той спи или тихо се припича на слънце. Садху Бхарти. Индиецът Садху Бхарти държи дясната си ръка над главата си повече от 40 години. Дясната ръка на този индиец отдавна е престанала да функционира като ръка в обичайният смисъл на думата, тъй като ръката на Садху буквално е изсъхнала. Преди повече от 40 години той е вдигнал ръката над главата си в знак на възхищение пред бог Шива. Негови познати са споделили, че Садху е живял обикновен живот. Работил е, имал е прекрасно семейство и 3 деца. Той е бил обикновен индиец, но една сутрин, след като се е събудил и осъзнал,
че вече не принадлежи на семейството си, не принадлежи на себе си, а принадлежи единствено на Бог. Той се е втурнал по пътищата на Индия и след няколко дни скитане се е заклел да вдигне ръката си и повече никога да не я сваля. И ето в продължение на 40 години той е с вдигната ръка. Хората казват, че той си е вдигнал ръката в знак на смирение с греховете си, но има и такива, които твърдят, че е вдигнал ръката си в знак на протест срещу войните на земята. И така, повече от 40 години той живее по този начин. През тези десетилетия той изобщо не е използвал ръката си и тя буквално е изсъхнала. В буквален смисъл ръката му се състои от суха кожа и кости, с дълги усукани ногти. Изглежда сякаш е замръзнал в това положение. По-късно той се е признал, че в началото е страдал от болка. Тялото му се съпротивлявало на тази необичайна поза, но индиеца е успял да издържи. Днес ръката му изобщо не го притеснява и служи като напомняне за силата на духа, лоялността към Бог и личното смирение. Между другото, колкото и да ви е странно, той е имал и последователи. Някой е вдигнал ръката си преди 7 години, някой преди 31, друг преди 25 години. За целият свят това изглежда странно и неприемливо, но за индийците това е съвсем нормално. Някои решават да мълчат в продължение на десетилетия, а Садху все още продължава да живее с вдигната ръка. Странно е как спи и как се храни. Яков Циперович. Следващият човек в нашата класация е Яков Циперович, който живее в Германия, град Хале. Това е един от най-невероятните хора на нашата планета. Неговата история започва през далечната 79-та година. В резултат на отравяне, този човек преживява клинична смърт. Клиничната смърт продължава около 1 час, което само по себе си е абсолютно невъзможно. Но това не е най-интересното, а че той се е събудил 1 седмица след инцидента. Този човек е загубил способността си да спи, но не само, че не е можел да спи, но дори не е можел просто да легне. Веднага, щом е заемал хоризонтално положение, някаква сила буквално го е спирала и това е продължило цели 16 години. Според него, всичките тези години той е бил в състояние на абсолютно безсъзнание, което е невъзможно от гледна точка на медицината и изобщо на всички наши познания за хората и човешкият организъм. След това той е започнал да практикува йога и медитация и с помощта на други източни практики той е успял да принуди тялото си да заеме хоризонтално положение. Най-необичайното в тази история е, че през всичките тези години този човек изобщо не се е променил на външен вид. Сега той е на 58 години, но е трудно да му се дадат повече от 25 години. Но най-важното е, че след преживяната клинична смърт, телесната му температура не се покачва на 34 градуса. Той споделя, че е имал много странности, които е трудно да ги изброи. Например, целият умствен процес е протичал в поетична форма. Той е започнал да възприема хората по друг начин. Сякаш е можел да чете техните мисли, но не е буквално, а на някакво друго ниво, недостъпно за обикновените хора. Той сякаш е влизал в умовете на хората, с които е общувал и е усещал какво чувства отсрещния човек. В момента той живее в Германия и е един от най-известните и необичайни хора на нашата планета. Прахлад Яни. Прахлад Яни е станал известен на 83 години. След като индийските лекари са го прегледали, са обявили, че този човек е феноменален. Той не яде и не пие и няма причина да се съмняваме в него, защото медицината е потвърдила това. Той не яде и не пие от 11 годишна възраст. Той живее в пещера, отказвайки се от всякакъв вид блага, но не се плаши от любознателните учени, а напротив, охотно се отзовава на тяхната покана. Той е издържал анализите, направени от лекарите. Последно него са го изследвали в продължение на 2 седмици. Бил единонощно наблюдаван с камери. Десетки лекари от Института по физиология и наука, който се намира в Ню Делхи, са го изследвали, използвайки всички налични устройства, с които разполагат, включително томограф. Те са проучили метаболизма, енергийния обмен и са направили ДНК тестове, но не са открили никакви видими отклонения. Според директора на института по отношение на биологичните и физиологичните показатели, мъжът почти не се е различавал от обикновените хора, само че той не ходи до тоалетна, не яде и не пие. Неврофизиологът е потвърдил всичко казано от директора. През 2-седмичният му престой в болницата той е бил постоянно наблюдаван. И да, той не е приемал никаква храна и не е пиел вода. Само от време на време си измивал ръцете и си изплаквал устата. Лекарите не са можели да повярват, че са срещнали подобен човек загадка. Самият мъж е споделил за способностите си, че през 11 годишна възраст е срещнал индийската богиня, която е докоснала езика му с пръст и е обещала, че повече няма да мисли за храна и вода. И от
тогава мъжът живее в пещера, в чистота и молитви. Той вярва, че богинята му е отворила дупка в устата му, през която преминава хранителна амрита. Между другото, в йога средите се вярва, че амрита се произвежда от ендокрините жлези на тялото в следствие на йога и медитация. Лекарите, разбира се, не са открили никакви дупки на амрита в мъжа, а специалисти по хранене от университета Уолонгок, който се намира в Австралия, вярват, че това са чудесата на медитацията и благодарение на нея той може да издържа 10 или 14 дни без храна и вода. Обикновен човек едва ли ще успее да издържи 4 дни без храна и вода. Всъщност той не яде и не пие от десетилетия. Когато човек започне да отказва храна и вода, метаболизмът му се променя и това се вижда ясно на графиките от направените анализи, но при този мъж нито един индикатор не се е променял. Мъжът продължава да прави каквото е правил досега, да не яде и пие. Какво е вашето мнение за този човек? Възможно ли е да притежава някаква суперспособност или по-скоро не? Какво е вашето мнение за видеоклипа, приятели? Кой от тези личности най-много ви допадна или най-много ви хареса? Не забравяйте да коментирате видеоклипа, тъй като отговарям на всеки един коментар, приятели. Аз бях Айхан Фая. Ако видеоклипът ви е харесал, приятели, предполагам, знаете какво трябва да направите. И преди да си кажем чао, приятели, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube. Това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен. Цъкайте и се наслаждавайте, приятели. Чао и до скоро!